Само за седмица инициативата, която НФСБ поде, свързана с отстраняването на лицата, предлагащи хамалски услуги, както и на тези, които проституират на столичния булевард Христо Ботев, събра огромна подкрепа от страна на гражданите. Повече от 1000 души са се подписали с искане беззаконията на булеварда, извършвани години наред, да бъдат спрени. Това заяви инициаторът на подписката и председател на НФСБ за столичния район Красно село Владимир Христов, който заедно с Венера Тодорова, координатор на Патриотичната партия за София град и София област, внесе подписката в столичната община. Напрежението в района вече е стигнало до своя максимум и на хората им е писнало. В крайна сметка централен булевард да се превръща в сварталище на някакви хора, които извършват абсолютно нерегламентирани, незаконни действия от всички гледни точки, не мисля, че е правилно и редно. И затова днеска внасяме подписката, която вече наброява около 1031 човека, събрана в рамките на 8 дена, по 2 часа сутрин и 2 часа вечер. И ще искаме обяснения от госпожа Фандъкова как ще реши този проблем. За никой не е тайна, че вече 10 години лицата, извършващи незаконно дейността си, са на булеварда. Мерки от страна на столичната община до този момент обаче не са предприемани. Всеки един трябва да спазва законите на тази държава. Реално тук не се спазват тези хора с хамалските услуги. Доколкото съм наясно, въобще не са и регистрирани като някакви търговски дружества или фирми. Извършва се дейност без касови апарати. Аз мисля, че държавата по този въпрос трябва да вземе незабавни мерки и да им се обособи място, на които биха могли да работят законно. Ние не сме против тяхната работа, ние сме против незаконното им пребиваване там. А относно проституцията, мисля, че няма да има човек, който да е съгласен с подобно нещо. На 13 септември предстои столичният общински съвет да разгледа подписката срещу анархията, случваща се на един от централните столични булеварди, инициирана от НФСБ и подкрепена от повече от 1000 души.